Така. И сега ще ви покажа как се прави най-добрият хартиен самолет, който някога е създаван. Едни специалисти в това са го открили. Ами аз сега ще ви покажа как точно да го направите. За целта ще ви трябва един лист и една ножица. Аз съм си взела 4 формата лист бял. Вие може да вземете и друг, трябва да е правоъгълен с прави краища, без някакви други неща, като листовете от тетрадка с металните краища. Така. Ще оставя камерата отстрани, за да го направя. Така. Първото нещо, което е, трябва да прегънете листа на 2 по дължина. Като тези две линии трябва да съвпаднат. А сега ще го направя. Добре. Мисля, че са горе-долу еднакви. Получава се това. Сега разгъвате листа. И взимате този ъгъл. Го сгъвате към първата линия, която направихме по-рано. Сгъвате го към нея. Правите също и с другия ъгъл. Така че ги изравнявате. Малко не ми се получи. Ще го поправя. Така. Се получи това. Малко не ми съвпадат, но вие трябва да ги направите точно. Ще се опитам да коригирам проблема. Добре, мисля, че успях. И сега сгъвате този ъгъл към този лист. Сгъвате го така, че да съвпадне с тази линия и да станат хубави ъгълчета. Точно измерени. Добре. Получи се това. Сгънах ъгъла към листа. Сега трябва да го сгънете на така. Че да съвпадне. Изглаждате ъглите, че да съвпаднат. Получава се този правоъгълник. От тази страна е сгънатия ъгъл. Изгъвате правоъгълника. Сега ще ви трябва ножицата. Трябва от тази страна, където са ъглите, да изрежете квадратче, което има страни около 2 см. 3 майче много. Значи 2 см. Трябва да го направя как горе-долу толкова. Трябва да стане квадратче. Или кратко казано 1 инч. Добре, аз ще се опитам да го направя. Така.
другата страна. Премахвате го. Се получи това. Сега разгъвате листа. И ето този ъгъл го сгъвате към тази линия, която е по средата. Сгъвате. Точно да е с линията. Правите същото и от другия ъгъл. Получава се това. Сега е това крайче. Го сгъвате върху тази линия тук, която се получи, която изрязахме с ножицата. Сгъвате го към линията. И прегъвате на другата страна, която са тези неща. На другата страна прегъвате. Така. Получи се това. Сега е тази страна. Я сгъвате към тази долу. Така че да си паснат. Правите същото и от другата страна. Стане точно. Гледате да съвпаднат двете крила. И това е нашия самолет. От тук преминава въздуха и издига самолета нагоре. Но зависи от силата, с която го метнете, така и ще лети. Аз може да изпробвам един път. Да видим дали ще оцеля точната скорост, която трябва. Добре, да видим. Много високо литна. Затова ще сложи камерата по-нависоко. Ще се опитам да метна точно на нивото на камерата. Добре, нека се пробвам. Мисля, че не се видя ясно. Това ще пробвам пак. Този път ще сложа камерата. Тук. Ще слагам. И ще метна към шишето. Добре. Мисля, че се получи. Надявам се видеото да ви е харесало. И да съм бил полезен с това. Добре, довиждане.